Здравейте с въпроси от нашата електронна почта, скъпи приятели. Георги Ангелов пита дали е възможно да очакваме трансфер на Себастиан Фетел обратно към Red Bull или пък към Мерцедес през следващата година, защото в Ферари той може би няма бъдеще, отборът също така. Отборът не е на ниво и той заслужава много по-добра кола, за да триумфира отново. Значи, появиха се наистина страшно много спекулации относно евентуална възможност за завръщане на Себастиан Фетел в Red Bull, особено след австрийската Гран При, в която той традиционно посети моторхолма на Red Bull, видя се с Матешиц и естествено тръгнаха много спекулации за това, че може би Себастиан ще се върне в Red Bull, там където спечели 4 световни титли. Независимо от факта, че той има договор с Ферари за следващата година, нещата в Ферари категорично не вървят за него, особено тази година. И не малко хора смятат, че при слабото представяне на Пиер Гасли и невъзможността в крайна сметка отбора да намери друг подходящ заместник на французин, защото едно ново връщане на Квят на негово место може би изглежда реалистично, но едва ли пък ще донесе някакъв, кой знае какъв резултат на Red Bull, макар че Квят вече има повече опит, със сигурност ще се представи по-добре. Но, естествено, присъствието на Себастиан Фетел и Макс Верстапен в един отбор би било изключително голяма атракция за цялата Формула 1. Честно казано, не знам дали това е възможно да се случи. В Формула 1, в крайна сметка, всичко е възможно да се случи. И при положение, че той, Себастиан Фетел, им предвид, чувства все по-голяма несигурност в Ферари, защото ако си се върнем назад само година, си спомни миналата година Маурицио Рибабене, как беше упрекван за това, че не му осигурил достатъчно комфорт. В момента с Шарл Люклер до себе си, аз мисля, че той има още по-нестабилна позиция вътре в самия отбор на Ферари. Така че, наистина не бих си знал, ако бъде направена някаква сделка за евентуалното преминаване на Себастиан отново в Red Bull. Що се отнася до Мерцедес, там мисля, че много трудно вероятно да се случи подобен трансфер, защото Тото Волф в Австрия обясняваше, че ако изобщо се мисли за някаква промяна на пилотския състав, то Мерцедес и той лично гледа към пилотите, които са свързани с Мерцедес. Естебан Окон, Валтери Ботас, в някаква степен Джордж Расел. Има много варианти, но едва ли Фетел би бил и Тото Волф би събрал в един отбор, така както нямаше как да се събере Фернандо Алонсо и Льюис Хамилтън, би събрал в един отбор Фетел и Льюис Хамилтън. Това е за света на Формула 1 всъщност ще е страхотна новина и един подобен тим, дори да доминира над останалите, ще прилича на Сена и Прост в Макларен и ще бъде пак много по-атрактивно за всички. Но реалистично погледнато, Тото Волф и Мерцедес по никакъв начин няма да съставят такъв отбор. Просто дори да бъдат натиснати от Чейз Кери, от Либерти, едва ли подобно нещо ще е възможно. При евентуално напускане на формулата от страна на Хамилтън, за което също така се говори, спекулира, че е възможно, подобен трансфер би могъл да се случи, но честно казано, реалистично погледнато, аз не виждам как Хамилтън ще тръгне да напуска спорта при положение, че доминира в него. Той със сигурност има поне 2 години, в които ще бъде в абсолютната битка за титлата, а може би и след това. Но при положение, че състоянието на нещата в момента е такова, как да стане? И всякакви варианти има, много се спекулира с тази тема, но аз лично не очаквам да има специално при топ пилотите и топ отборите някакви драматични размествания. Ако Мерцедес реши по-скоро да освободи Ботас, почти 100% ще ангажира Окон или Окон ще отиде в Хас или примерно ще има някаква смяна на позициите с Серхио Перес, който също иска да отиде в Хас. Двамата пилоти на Хас дали ще останат или само един от тях. По какъв начин ще бъде разменена позицията на Ръсъл, примерно с
Нико Хюлкенберг или изобщо какъв вариант съществува, защото Нико Хюлкенберг също не се чувства 100% сигурен в Рено. И такива трансфери със сигурност ще има в формулата, но специално за Фетел и за Хамилтън ми е много трудно да повярвам, че скоро, със следващата година, поне ще има някаква съществена промяна в тяхната позиция. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.